развиваме буксите, сменяме вътре на шиба на ръждавейките и няма какво. Много хора. Не, аз... Викат, що не ходиш от татък да пуснеш някакви тираж, въпреки че в тази печатата всички машини, които са идвали, си ги пускал аз. Дори си ги смих инсталирали и първия печатат съм се бил аз. Аз съм казал, аз тук викам, тук не искам да бъдеш. Тая машина, задава си си печатат, защото тук не мисли за нищо. Тук е само боя, пламарини и газ. Съм казал, от тук не бъдам рипер с този стоп, който е рипер. Yeah.